Здравейте, приятели! Кирил Десподов, това е днешната тема, днешния епизод. Цял ден вече събудих се в 4 часа и влязох просто да си погледна Фейсбука и като видях какви коментари има, направо се събудих. Ето го моят коментар, но другите бяха зловещи. Има клетви, свещи да си купува с парите на Домуса, да умира, не знам какъв бил. Абе, просто се разсъних и не можех да заспя повече. Толкова много агресия в хората, прекалено много е за един млад човек. Все пак никой от нас не му плаща заплатата. Кирил Десподов само определя своето бъдеще и монетата има две страни. Отборът на Калери е възможно, просто да му е казал, трябва да отидеш там. Отборът на Калери плаща неговата заплата, но преценява, че Кирил Десподов ще бъде последен избор, както беше до сега. Игра само 10 минути срещу Лацио, гледа го с интерес. Да, и на мен ми е болно, и яд ме е, че отива в отбор като Лудогорец. Отборът не е харесван от никой вече, с разликата, че Лудогорец в началото беше симпатичен на всички и ЦСКА-ри и Левскари пълнеха стадиона тук. Знаете, на Васил Левски, ако си спомняте, срещу Лацио, срещу други отбори, имаше много фенове. Стадионът беше препълнен от повечето неутрални фенове в София. Винаги е бил пълен, общо взето, първите години. Но сега този отбор вече не е така долюван от българите и има защо. Има защо. И точно там Кирил Десподов реши да продължи кариерата си. Какъв е Кирил Десподов? Кирил Десподов е предател или Кирил Десподов е професионалист? Поставете се на негово място, дори и вие, които хвърляте камъни, дали ако сте някъде в Италия, в отбор като Калери, и не ви искат, около година и половина не ви дават възможност да се проявите, така да се каже, и след това не получите добри оферти, да речем от серия B или още по-лоши такива, и получите една оферта, която е по-добра финансово от Калери, както аз дочух. Той взима 35-40 хиляди в Калери, Лудогорец ще предложат и повече пари. Дали ще предпочетете това, което ви е на сърце, или ще бъдете професионалисти в крайна сметка? Тъй като е възможно, дори на 100% съм сигурен, че оферта от ЦСКА не е идвала за него. Не е идвала оферта. Щеше да е добре да дойде такава, но са дадени 500 000 евро само за найема. Отделно на това за цялата година Кирил Десподов ще прибере още около 5-600 000, така че той ще излезе 1 милион евро за една година на Лудогорец. На ЦСКА не дава такива суми за трансфери. ЦСКА често привлича играчите си без трансферна сума, като след това бързо се опитва да ги продаде. Видяхте с Сол какво се случи. Снощи погледнах профила му. Имаше фанелка с екипа на Дижон. След около един час обаче трансферът се провали, тъй като се забави. И Ари Сол написа, че остава в ЦСКА при своето семейство, отказал е много оферти и беше изтрита снимката. Просто на днешно време, приятели, всичко е пари и всеки гледа да се развива така, както може, както ще намери за добре. Тук ще получи шанс в Лудогорец, не че е много нужен на Лудогорец. Може би този трансфер на Домощиев е напук на феновете на ЦСКА, напук на феновете на останалите български отбори, но този трансфер е факт. Този трансфер не е директна продажба, все пак е под наем. Не мисля, че е толкова нужен на Лудогорец, като изключим квотата за български играчи, защото това е важно в интерес на истината за кредитиране в европейските турнири. Много чужденци има в Разград. Но този трансфер е на пук, а Кирил Десподов не го прави на пук. Той просто така е преценил. Така е преценил, защото тук ще му се даде шанс, ще бъде близко до семейството си, но аз лично не знам дали ще издържи тези критики, които с които ще бъде застигнат. Цяла сутрин чета тези коментари и определено в 4 часа
изкокорих очи и се разсъних, не можех да заспя повече. Много хора го отследваха, може би около 2000 в Instagram и около 3000, 3 или 4000 в страницата. Не съм от тези хора, които ще тръгнат да го плюят, да говорят срещу него. Така си е избрал. Не, не ми харесва това решение в никакъв случай, но нека някой от тези, които хвърляте камъни по него, да се замисли дали при така стеклите се обстоятелства щеше да остане верен до край на отбора си, защото аз мога да ви дам много-много примери за случаи, в които всеки би забил нож в гърба. В случая той отива под найем, отива да се обиграва, сега дали ще остане там след една година, не знам, дали се забива и кариерата му приключва до тук, не знам. Критиките към него ще бъдат толкова големи, че му трябва изключително силна и здрава психика да издържи на това нещо. Аз лично не знам как бих издържал, трябва да имаш психиката на Роналдо, може би. Антон Недялков издържа, но той си е по-така селско момче с друг манталитет, не толкова чувствителен и него не го интересува. В крайна сметка при Десподов нещата ще са по-лоши. Не оправдавам нито неговата постъпка, нито клетвите за смърт, за убийство, за свещи, за някакви такива работи от феновете на ЦСКА. И не мога да оправдава също и това, че много от хората се нахъсват. Други ден имаме матч с Унгария, изключително важен матч, и вие искате да освирквате този футболист, който ще играе за националния отбор. Това не мога да го разбера. Прекалено много злоба се изсипва. Да, отследвайте го. Напишете му по една дума закачлива, убедете го с нещо леко, но такива клетви, прекалено е хора. Не знам, аз лично в себе си не мога да те е такава омраза към никой, до вчера си го обичал и днеска да го плюеш така, там където си целувал да плюеш с такава омраза, може би във вашите очи той го прави в момента, разбирам. С това, че подписва с Лудогорец и предполагам, както вас, така и мен, дори в Левски да беше, може би нямаше да ни е така болно, както когато подписват играчите с Лудогорец, но за съжаление Лудогорец е отбора, който има парите да си го позволи, решава и го прави. Дали на пук или не, решава и го прави. Лудогорец е отбора, който ще е най-добре за всички нас да не съществува. Да, отбор, който в Европа се представи на ниво, за разлика от другите ни отбори, но дърпа конците изцяло към тях. Прибира всичко, помага им се и общо взето целта е да съществуват само те, а за кой го правят, къде са феновете, не знам. И Кирил Десподов беше казал нещо за феновете, нещо, което всички сайтове познаха, къде е неговите думи, къде са, ето ги. Не е с на контролата в Австрия, ЦСКА имаше повече фенове, отколкото Лудогорец, когато стана шампион. Някои неща не се купуват с пари, само ЦСКА. За съжаление, Кирил Десподов затвори вратите си, може би завинаги към ЦСКА. Трудно, пак ще бъде заобичан, но нали ви казвам, никой от нас не му плаща заплатата. Той си има семейство, той си има глава на раменете, нека си избере своя път в живота. Някои коментари са закачливи, интересни, но някои прекаляват, така минават добрия тон. Ще е хубаво Кирил Десподов да пусне някое видео да обясни какво го е подтикнало да вземе това решение, дали наистина не е имал други оферти, дали офертата от Разград е била добра. Монетата има две страни, както казах. Всичко е възможно. Всичко е възможно и всеки един от нас в тази ситуация не се знае как ще реагира, ако е притиснат до стената и му се каже, Калери, ако му каже, ти трябва да приемаш тази оферта, иначе ще си тук, ще си резерва, няма да имаш шанс за игра. От Лудогорец Кирил Домочиев предлага дори повече пари като заплата, предлага 500 000 евро на Калери, те му казват, въобще няма да играеш, ако не отидеш, искат да приберат тези пари и пращат в Лудогорец. Няма друга оферта. Ако няма друга оферта, ЦСКА не му е предложил на 100%. ЦСКА не плаща такива пари за трансфери. ЦСКА иска да привлече играчите без пари. Има две резерви от Уотфорд, които са взети. Единият е юноша на Ливърпул, доколкото видях.
има някакви мачове за Ливърпул, за да стигнеш до там, значи имаш качество, но вероятно им липсва, поред мен, дисциплина или нещо им липсва, за да не са, за да не попадат в титулярите на Уотфорд. И ние общо взето привличаме такива играчи. Лудогорец нямаше нужда от Кирил Десполов, като изключиме тази картотека и това, че е българин, така че не знам. Не знам какво да ви кажа. Дали е предател или професионалист? Това ви питам аз. Какво мислите вие по въпроса? Според мен е професионалист. В крайна сметка никой не бива да му търси сметка, никой от нас не му плаща заплатата. Той е юноша на Литекс. Той не е юноша на ЦСКА. И наистина се кълнеше във вярност на ЦСКА, но когато бъде притиснат до стената един човек, когато получи по-добра оферта, добро предложение и така ухажвам по един или друг начин, възможно е, от, да не кажем от 100 човека, ама от едни 80-90 да приемат така оферта. Така че, приятели, помислете малко по въпроса. Помислете малко по въпроса. Тежки, тежки думи видях аз, но според мен е професионалист. Не биваше така да направи. Ако не е предател, ще излезе, ще каже, ще пусне едно видео, без значение какви критики ще събере, оттам нататък ще се реши, ще се види, както се казва. Ами това е. Не искам да ви ги чета тези коментари, вие най-вероятно ги виждате. Те са много тежки и са хиляди, хиляди коментари в Инстаграм и по други сайтове и в Фейсбук, навсякъде. Постоянно го следват разни хора. Аз не мога, аз лично не мога да тръгна по такъв груб начин да го обиждам, но не ми е приятно и така да се каже, не е моят голям идол в момента, при положение, че играя в Лудогорец, но по един или друг начин го уважавам и не мога да тръгна да го плюя. Дано колкото се може по-рано да се махне от този отбор, да усети, да осъзнае грешката си, да направи едно изявление, така да се каже, и да заиграе един добър футбол някъде навън, Италия, Испания, Англия. Лудогорец може да е за българските стандарти класен отбор, но това е със сигурност крачка назад. Крачка назад.